Пилотна интегрирана здравно-социална услуга – мобилен екип за активно социално посредничество. Потребители на пилотната интегрирана здравно-социална услуга от мобилен тип може да са деца, чийто родител, настойник-попечител е подал заявление за ползване на услугите, или деца, насочени от Средно училище Васил Воденичарски, село Хайредин; Основно училище Горан Червеняшки, село Михайлово; Детска градина Славейче, село Хайредин и нейните филиали; Социално подпомагане, село Хайредин. Управител на мобилния екип Виляна Владимирова ръководи и координира цялостната дейност на екипа. Образователен експерт Спаска Петрова, изпълняваща и функциите на експерт информационни кампании. Осъществява връзка между образователните институции и семействата на децата, живеещи в изолирани селски и бедни райони, създаващи риск от социално изключване и маргинализация. Подпомага децата и семействата за формиране на положителна нагласа към учебния процес. Сътрудник социални дейности Веселка Гълъбова и Тихомира Димитрова изпълняват ролята на кейс-менеджери, участват в подбора на потребителите, изготвянето на индивидуалните оценки на потребностите, индивидуалните планове за подкрепа. Провеждат разговори с децата и родителите с цел консултация и последваща терапия. Предлагат възможни решения за справяне с даден проблем. Обществен посредник Михаела Петкова осъществява посредничество между децата и семействата и пилотната услуга институции и организации. Медицинска сестра Митка Карагьозова участва в провеждането на беседи и консултации с семействата на децата, ползващи интегрираната услуга по теми, касаещи здравословното хранене и личната хигиена на децата. Медиатор Беатрис Петрова. Основната й функция е да насочва представители на целевите групи към пилотната услуга. Описание на целия процес на услугата, вход в услугата, работа по случай, изход от услугата, индивидуална оценка на потребностите на дете, професионално проучване на житейската ситуация и психосоциалното състояние на детето с цел определяне на неговите емоционални и социални потребности, развитие и реализация, които да насочат социалната работа. Извеждат се основни проблемни зони, основни нужди, ресурси, оценка на рискове. Изготвя се от мултидисциплинарен екип с водещата роля на кейс-менеджер. Индивидуален план за подкрепа – инструмент за постигане на целите, свързани с подкрепата, защитата, закрилата и социализацията на детето за удовлетворяване на потребностите му. Изготвя се от мултидисциплинарен екип с участието на детето.